какво са свързани тези илюзии? Илюзиите му са свързани с миналото. Възможно е този човек по някакъв начин да се стреми да избяга от своето минало, да се стреми да избяга от някаква постигната победа на всяка цена. И ако забелязахте, аз преди малко ви казах, че тук имаме ситуация, която се повтаря и повтаря в неговия живот. Възможно е тази ситуация да е свързана с това той да е възприел начин на отношение от бивш партньор, от бивша партньорка. И същевременно тук можем да кажем също така, че причината за тези илюзии, причината за тези лъжи и коварства е в някаква ситуация, в която е просто разрушен баланса в дадени отношения. Същевременно тук върху този човек е постигната някаква победа, която по някакъв начин го е накарала да се отдели, да бяга, да търси възможност да намери спокойствие, мир и хармония. Тоест това е ситуация, която е изпълнена с много напрежение, с много силен егоцентризъм. Възможно е да има бивша партньорка, която е била изключително егоцентрична и която всъщност в която се корени причината за неговото желание да избяга.